Цвецко е време за музика. Представям ви рапъра и музикалния продуцент Silver. С него ще си говорим за изгряващите звезди на поп-сцената у нас, за новите артисти, за независимата музика и за твоя лейбъл. Здрасти! Здравейте, благодаря за поканата, удоволствие за мен. Кажи ни първо, какво се случва с тебе напоследък? Нещо ново, нещо интересно? Как си тия дни? В личен и професионален план. Двете. Добре, в професионален план не знам къде се намирам, няма спиране. В личен план много съм щастлив, семейството ми е до мен, чакаме второ дете. Поздравления, живи и здрави. Също да кажем нашите зрители, които не знаят, че ти си съпруг на певицата Ева Марти. Тя скоро чакате дете, в 8 месеца вече разбрах. Да, тя се чувства доста добре, лека бременност определено. Чакаме мъжкара, скоро да излезе. Нейното и парче е много готино, нашите зрители ще видят и клипа. Ти си го снимал, нали? Кажи ни няколко думи за парчето. Аз като цяло не само съм го снимал, аз съм го направил, в смисъл композицията е моя, аранжиментите също, доста голяма част от текста. Като цяло аз се продуцирам в истинския смисъл на думата. Да, изявих се и като режисьор на нейното видео. Предполагам и даже съм на мнение, че се харесва, защото вече доста така набра популярност в интернет средите, защото както знаете, моя лейбъл се развива по-скоро в интернет. Това ли е бъдещето? Всъщност и нека да кажем няколко думи за твой музикален лейбъл. Разбирате скоро, поздравления. Благодаря, радвам се, че прави впечатление. Като цяло, знаете, че на Запад нещата се случват с няколко години така преди нас. Да. И на базата на много неща, които са ни направили впечатление като развитие в бизнес и особено в шоу-бизнеса, е време вече да се опитаме да прескочим тази времева разлика, поради проста причина, че ние имаме интернет и имаме възможност да правим такава далечна комуникация с другия край на света буквално. И според мен това е напълно правилният момент, в който младите музиканти и хората около шоу-бизнеса трябва да наблегнат на интернет продуцирането и като цяло дигиталния маркетинг и реклама, според мен, набират голяма скорост. Безспорно е така. Трудно ли е сред морето от Акули и големите гиганти в нашата страна и в света да се развиваш все пак като по-независим лейбъл, предимно онлайн, както казваш, цяло? Този въпрос, между другото, ми го задават най-често. За никой не е тайна, че този бизнес е наистина управляван от доста сериозни компании, доста сериозни холдинги, дори бих могъл да ги нарека. Като цяло, чисто бизнес понякога е трудно, да не кажа почти през цялото време, да се справиш с летвата, която те са вдигнали по отношение на мащаб. Но по отношение на творчество нещата стоят точно по обратния начин. Най-хубавото е, че при нас, в нашия бизнес, до голяма степен можем да бъдем творци и това влияе на бизнеса положително или отрицателно, за всеки е строго индивидуално. Но аз, каква е мисълта? Искам да кажа, че в моя лейбъл на първо място и на най-преден план е музиката, защото ние се водим музикален лейбъл. Влизам с камуфлажа, нося ви багажа, от София до Варна всички ще размажа. Бързи яростни ще ви покажа, с моето мляко ще ги намажа. Екипажа варненски, от нас зарежда марешки. В момента си предимно бизнесмен, музикален продуцент, подкрепиш, участваш активно в проектите на твоите артисти, не само на твоята съпруга и на останалите. Остава ли ти време и за себе си обаче в творчески план? С твоята кариера какво става и ще очакваме ли скоро нещо ново, авторско твое? В интерес на истината, аз по стечение на обстоятелствата имам моята набрана скорост, така да речем. Имах възможността да се възползвам от
платформата на други лейбъли, както казахме, доста сериозни бизнеса. И аз печелих няколко крачки напред. Това също го заложих като инвестиция в моя лейбъл, защото знаех, че е време да по един или друг начин, ако искам да правя нещо наистина сериозно, ще трябва да пренебрегна себе си в стремежа да си постигна мечтите и целите. Определено правя жертвата да пускам по-малко парчета. Понякога са дори не са ми на толкова голяма важност. Но в крайна сметка всеки избира сам кръста, който да носи. Аз все още се радвам на огромен интерес и успех сред живата публика, където е моята сила. Не съм лишен от вниманието, не съм лишен от как да го кажа, изтръпването на публиката от мен. Напротив, те харесват това, което правя, който е истински мой фен, е запознат малко или много с това, което развивам, така че за мен на първо място е музиката. Дали ще съм певец, или ще съм зад проекта, ще съм направил музиката, ще съм направил аранжимента, за мен е абсолютно еднакво. Така че смятам, че не се отразява. Доколкото знам, ти имаш музикално образование, искам и се да те питам, вървят ли ръка за ръка най-вече в България в момента, за да бъде популярен един артист и да прави комерциална музика? В смисъл, кое е това, на което трябва да заложи? Трябва ли, примерно, сега много модерно поп, хип-хоп, много често и фолклорни елементи в парчетата? Това ли е формулата? Ние ще се върнем пак на Америка. Америка показа как точно трябва да бъдат събрани етномотивите в една по-модерна музика, в по-модерен саунд, в по-електронен звук. Абсолютно това е бъдещето според мен. Глобализацията вече е много сериозна. Интернет даде информация от всяка едно крайче на света, тъй че по никакъв начин не е забранено, нито пък е грешка да смесиш един американски хип-хоп с един български фолклор или цигански или какъвто и да било етнос. Така че според мен върват ръка за ръка, но понеже засегнахте темата за образованието, определено, когато всичко това е подплатено съзнание и има грамотност върху създаването на един такъв проект, то се личи и подсъзнателно се усеща. Така към финала на нашия разговор, кажи на твоите фенове и на нашите зрители какво да очакват скоро от теб и от твоя лейбъл. Нещо ново, така издайни някоя новина. Само ще ви кажа, че ви зачатквам много здраво, направо ще ви пръсна. Очаквайте всеки месец лейбъла, се знае кой е. Yeah. Не устоима, лесно запалима, зарибима, ще го правим дома трима. Има ли нещо, моля извинима, спокойно брат, заради съм цяла зима.